Във връзка с изпълнение на проект Започи с въздух в община Видин, от 16 септември понеделник гражданите, които желаят да подменят отоплителните си уреди на дърва и въглища с екологични алтернативни устройства, могат да подават своите заявления за интерес. Крайният срок е до 15 октомври, като документи ще се приемат всеки работен ден от 8.30 до 16.30 часа в информационния център, намиращ се в сградата на Общинската администрация на адрес град Видин, площад Динци номер 2. Важно е да се отбележи, че заявлението за кандидатстване, декларациите, примерният проект на договор и други приложими документи могат да се изтеглят заедно с настоящата покана от интернет страницата на община Видин. След входиране на заявлението за интерес ще бъде извършена и подробна проверка на подадените документи и оценено тяхното съответствие с изискванията. При установени пропуски гражданите ще получат възможност в рамките на определен срок да ги отстранят. В същото време екипът за техническа подкрепа продължава да консултира кандидатите и да подпомага правилното попълване на изискуемите документи. Офисът се намира на адрес град Видин, улица Баба Тонка номер 3, с работно време от 9 до 18 часа. Повече по темата ще ви разкажем и в следващите новинарски емисии.